Хайде да си изтеглим карта за деня и да видим какво е нейното послание. Агримония. Ето какво иска да ми каже и тя. Не си позволявам да бъда автентичен. Не е нужно винаги да изглеждам добре и да се усмихвам, когато вътре в мен има буря. Давам си правото да изразя истинските си чувства, с нежност, с уважение към себе си. Агримония ни учи да погледнем отвъд фасадата на веселието и да обгърнем вътрешния си свят с разбиране и приемане. Посланието на Агримония. Днес избирам мир, който идва от истинност.